кратката ни церемония давам думата на господин Димитър Наков, заместник-кмет на община Русе. Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаема госпожо генерален консул, уважаеми госпожи и господа, скъпи русенци! За мен е изключителна привилегия да мога да ви поздравя всички вас с възможността заедно да отбележим 56 години от създаването на един от най-значимите фестивали на България. Фестивала за класическа музика Мартински музикални дни. Събитие, което несъмнено се е превърнало през годините запазена марка за Русе, града на свободния творчески дух. С атрактивната си програма тази годишното издание утвърждава Русе на почетно място на фестивалната карта не само на България, но и на Европа. Публиката ще има възможност да изживее незабравими срещи с повече от 600 участника от България и чужбина. В рамките на фестивала ще има 25 концертни прояви, една оперна премиера и богата съпътстваща програма.